Имам нещо. Аз клип правя. Аз правя клип в момента. Еврал. Готов ли си? Е, това тук ни е стаята, разминаваме се с гардеробите и стигаме до тези приятни хора, които виждате колко внимателно работят. Просто, въпреки че забравихме да им купим от магазина шоколад, те не се обидиха. Те не се обидиха и продължават да работят. А ние не стига, че не купихме шоколад, ами само снимаме и държим един валяк, колкото да се правим, че бойдисваме. Признат грях не е грях. И гряха е, иначе не. Признат грях е половина. А тук тавана бойдисан ли е? Да. В смисъл, тук не са намерили стол, защото има 11 стаи, много работници и така нататък. И сега са бойдисваме. Да. Колко работници бяхме? О, нямам никаква идея. Май 40. Не знам дали съм бил в тази. 40 няколко. 40 няколко човека. 43 бяхме. 43-ма доброволци бойдисват. Тук всичко е натрупано. В момента. Тук ето виждате вече почистват. Ето с Камелия, която има много хубава прическа днес и е много работлива. Тук вече подреждат стаята. Здрасти, няма, добре. Да покажа ли? Хоп. Носят вече мебелите. Тук вече май са готови. Иво много внимателно отсича ъглите. Да, ето го малките помощници тук помагат. Един майстор приключва творческата си кариера и вече напуска работа. Чорбаджията му казва, ти искаш да си ходиш, обаче има една къща още заправена. Това иска, не иска, отишла, работи през куп за грош. Приключила и чорбаджията му казал, е, тая къща е за теб, подарявам ти я за вярната служба толкова години. Ахаха, искаш стая в дома Люба Телева ли? Това ли беше навика? Правя го като за мен, а не като за последно. Е, така дай да го направим. Точно така трябва да го правим. Аз помислих, че искаш да живееш вече тук. Защото тук стана много хубаво. Особено тази стая се е направили перфектна обаче. Да. Еми, всичко е наред и тук е приключено. Оп, извинявай. Така. Как мина работния ден? Много добре, чакам да седна, повтарям. Тук шефа на стаята доволен ли от работниците? Веднага намери Манай, работника си поправя грешка. Така ли? Веднага ме застави да... Веднага там викат ръби да оправи. Нещо не се изправят твоите работници, така ли? Не се. Така. Контролирай ги. Оп! Ето това е синята боя, която става ето така. Ема това като изсъхне няма ли да е малко по-тъмничко? Абе, ще стане по-тъмно, май ще работи. Няма как. Нищо. Още има, още. Това е младежко-хубавия пуловер. Идеално. Супер. Айде да снимаме и нататъка. Кой ме вика? Кой ме вика? Здравейте. Нещо да кажете? Доволни ли сте? Нетърпими неща. Добре, подминавам ви тогава. Как сте? Доволни ли сте? Здрасти. Опс, внимавай. Сара? Какво става, Сара? На въздух ли си? Ето тук носят играчки.
Къде е Насо? Тук е имало. Вече няма. Имало едно Свирка време. няма тук. Ето там играят. Това е другия център. Това е този. Няма да стане точно същото, ама... Сама ли се говориш? Да, аз снимам клип. На клипа говориш. Говоря на фотоапарата. Това е игрището. Тук има активни спортни занимания. С ръководител Павел. Здравейте! Как сте? Играете ли? Карахме 31 гол. 31 гола вкарахте. Много е хубаво това игрище. Браво! Ти доволен ли си? Това е моя син, който играе с децата на матч. Ето имат си спортен ръководител Павел. Се казва. Той не се подвеждайте по сакото му. Той е спортсмен. Да, ето. Заякнал е днес. Възмъжал е. Какво си яхта, И това е. Постепенно става дом като дом. Но все пак разликата остава. Ето я разликата.